Здравейте, в бой с Ратухината и това е сотния ми клип, най-после, най-дълго очаквания клип, който няма да е нещо много специално. Демек няма да играе на нищо. Не ми се правиш, не знам. Специално, какво по-специално да направим, не измислих. Реших само да ви говоря глупости. Първо, да, искам да благодаря на всички хора, които ми следят редовно клиповете, гледат ги, гледат дали съм качил нов клип, пишат хубави коментари и ми харесват клиповете и ми помагат с развитието ми и така нататък ми гледат профила и глупости. Искам дори да благодаря и на хейтерите, които и те ми гледат клиповете, но пък не пишат хубави коментари, но все пак ме помагат пак да се развивам. Така печеля повече гледане на клиповете и те като ги гледат. Нищо лошо няма. Просто всеки има хейтери и така нататък. Няма да е специален стотен клип, но просто ви благодаря много. Не такива глупости. И сега малко channel update, нещо като channel update, сега да направим първо какво ще качвам в скоро време, да, ако сте гледали Minecraft трилъра ми, дано да сте го гледали на втори сезон и да, трилър, разбираме, скоро почвам, значи точна дата е 28 ноември 2011 година, демек понеделника. Тогава ще бъде качен на първи епизод. И друго, за хората, които ми следят редовно клиповете, вече ще качвам повече клипове. Ще гледам на 3 дена да качвам, демек в седмицата по 2 клипа. Може и по 3. Ще видим, значи по 2-3 клипа в седмицата. Minecraft мини турнира продължава. Дано да ви хареса как е направен. И като свърши ще има още един турнир, който се надявам да ви хареса повече. Но там ще бъдат вече избрани хората по така. Да. Ще гледам. Там няма да се допускат всичките за следващия турнир, а само определени хора, които аз се избера. Иначе за мини турнира всеки се допуска. Просто давайте ми скайпа. Вашия скайп ми пишете на лично съобщение и аз ви намирам и ви добавям в една дискусия, където има много хора. И там разбирате кога е следващия турнир и къде да влезете, какво е IP и така нататък. Друго, ще почвам и клипове по-нататък, като приключа с Minecraft някъде. Или може не като приключа с Minecraft, ами с мини турнира. Поне с едно от двете като приключа. Ще почнем клипове на една игра, която не е от най-новите, но реших да направя клипове на нея, защото по принцип доста трудно се играе тази игра. Има тактики, които вие може да не ги знаете и аз ще ви ги кажа, за да минавате по-бързо мисиите и така нататък. Може да сте се сетили коя, може и не. И по-нататък, пак да кажа, очаквайте клипове на... Но не е сигурно. Може да очаквате клипове на Call of Duty, Modern Wars 1, 2 и 3. Но не е сигурно за тях. Ще видим последствие. Друго.
какво да кажа, не знам. Другото е... като за 100 клипа ви давам шанс. Изберете една игра, напишете, но съвет, моля ви да е някаква по-така хубава или която не може да минете. Напишете ми коя искате да е и играта, която събере най-много гласове, ще направя клип на нея. Един клип. Ако ми хареса, ще продължа да правя епизоди на нея. Ако не, ще направя поне един клип на нея. Или така нататък. Ще кажа, когато правя клипа, дали ще продължа да играя на нея или не. Друго. Има такова. Може да ме предизвикате на някоя игра. Игрите да са, примерно, Team Fortress, Trackmania, Minecraft, ако не знам какво може да ме предизвикате, но да кажем нея. И на една от тези три игри някой може да ме предизвика да играеме едно в едно, така, примерно Trackmania, кой ще мине за по-хубаво време някоя писта. И на Minecraft, кой ще построи по-хубава сграда и някакви такива. Но това ще се реши по-нататъка. И мисля този тъп клип 100, който мисля, че вие сте очаквали да бъде нещо по-специално и по-хубаво, да свършва сега. Добре. Това беше от мен и 100-ния ми клип ще празнувам. Ще дигна този за ваше здраве. И какво друго да кажа, очаквайте нови клипове и се надявам по-бързо да стигна до 200, да. 201 клип, 201 клип по-бързо да стигна, за да се кефя още повече. Надявам се да ви забравям, да ви харесат клиповете, които правя. И да, някой път се легавя много, но все пак не може всеки път да бъдем сериозни, някой път трябва да се легаваме. И добре, това беше от мен. До виждане!